Здравейте! Започва предаването Знания БГ от студиото във Варна. България винаги се е славила със своите изключителни постижения в областта на науката, както и с талантливите млади хора. С един от тях ни предстои среща днес предаването. Преди това кратък анонс на темите, които сме подготвили още в Знания БГ. Училището трябва да научи децата да приемат различностите. Мнение на топ-инфлуенсъра в технологичната сфера Елица Крумова. Кога името е знак и какво е епоним? Среща с доцент Добрин Паскалев и новата му книга. На разходка във виртуалната реалност с 17-годишният варненски ученик Георги Николов, който вече има собствена лаборатория. В 2021 ще е годината на изкуствения интелект и на интернет на нещата. Прогнозата е на първата българка, която влезе в престижната класация за инфлуенсъри в технологичната сфера Елица Крумова. Тя очаква тенденциите в тази сфера да се пренаредят главно заради уроците на пандемията. През следващите години интересът към устройствата с изкуствен интелект ще се засили, особено в здравеопазването, компютърната обработка на естествен език и квантовите изчисления. Технологиите с добавена реалност са особено важни за образователната сфера, тъй като те предоставят нова гледна точка към процеса на обучение. Пример ще ви покажем още в това предаване. Елица Крумова е в топ 50 на всички технологични инфлуенсъри по света. За престижното отличие, за бъдещето на технологиите и влиянието на социалните мрежи в съвременния свят, онлайн разговор на Силвия Русенова с Елица Крумова. Елица Крумова е специалист по маркетинг и реклама. Има опит и в IT индустрията. Работила е в водещи технологични корпорации. След квалификация в Великобритания се връща у нас и продължава образованието си във Варненския свободен университет. Тя е първата българка, избрана в престижната класация за инфлуенсъри в технологичната сфера. Класацията е направена сред жени с ключова роля в развитието на своите компании и растежа на бизнеса в света на високите технологии. Те са класирани на база поведение и активност в социалните мрежи. Приемам призванието с удовлетворение и гордост. Това признание е знак за професионализъм и възможност за влияние върху хората, които се интересуват от съвременни технологии. За да си креативен днес, трябва да бъдеш нестандартен, да виждаш нещата под различен ъгъл, споделя Елица Крумова. Важно е още в ранните години на децата в училище, учителите да насърчават другите, различните деца, защото в бъдеще те могат да се окажат някой нов Айнщайн, например. А учителите трябва да научат децата, че трябва да приемат различностите. В семейство трябва да се дават на децата отговорности и да не им се посочва винаги на готов пътя, по който може да бъде направено нещо, а да се оставят те сами да достигнат до свое собствено решение. Родителите и децата трябва, например, да играят заедно различни игри, които да развиват творчеството. Личните качества са особено важни, за да бъдеш успешен, а колективната интелигентност е в основата на корпоративния успех. Колективната интелигентност се появява от взаимодействието, колективните усилия, същевременно и от конкуренцията на много индивиди и се проявява при консенсусното взимане на решения. Тя е движеща сила за успеха на даден колектив. Без висока човешка интелигентност не може да има умен изкуствен интелект. От друга страна, изкуственият интелект може да се ползва с образователни цели, за да доведе до повишаване на човешката интелигентност. За Елица Крумова, както и за всички нас, изминалата година, белязана от пандемията, успя да преобрази живота на човечеството. Ситуацията ни запари не напълно подготвени, затова промените и ставаха така в движение, в крачка, както и в бизнеса, така и в образованието и в културната сфера. Всички разбраха, че неща, които сме мислили за невъзможни да се случат, все пак се случват. И трябва да сме гъвкави, адаптивни и креативни, за да се справяме с такива ситуации. А такива ли сме? Успяваме ли да бъдем гъвкави в тези ситуации? Считам, че човечеството доказа, че е достатъчно гъвкаво, за да се справи, макар и не без известни така трусове по пътя, но мисля, че доказахме, че сме достатъчно гъвкави и адаптивни, за да се справим с всякакви предизвикателства.
предаването Знание БГ традиционно ви срещаме с талантливи млади хора. Днес в нашето студио е варненският ученик Стоян Дръндев, възпитаник на средно училище с езиково обучение Александър Пушкин. Въпреки че едва на 18 години, списъкът с постиженията на Стоян Дръндев е в областта на физиката е дълъг и впечатляващ. Какво включва той, ще разберем сега от самия него. Здравейте, здравейте и добре дошли в нашето предаване. Да започнем с това, откъде всъщност идва този интерес към физиката? Да, ами историята е дълга. Интересът ми се запали, когато бях много малък. Баща ми така ми закупи едни магнити от магазина, показа ми техните фокуси и моето детско съзнание просто се плени от тези взаимодействия между магнитите, отблъскванията от магнитите. И съответно аз го попитах как работят, как изобщо функционират тези магнити, какви са тези неща, които, нали, моето детско съзнание се вълдуши много. Знаем, че децата като малки са много любопитни. И той ми каза, това е физика. Влез в интернет, аз много не разбирам от тези неща. И когато написах физика и се появиха едни сложни уравнения, които бяха толкова елегантни, ми се виждах. Аз бях първи клас, за мен просто 2 плюс 2 беше математиката. Не знаех повече от това. Но просто уравненията имаха вид на някакви иероглифи от някаква археологическа кариера все едно. И това някакси много ме плени. Просто като започнах да задълбавам в тази сфера, разбрах, че всъщност физиката е една много фундаментална наука. Всъщност тя описва света, в който се намираме. Тя описва всичко около нас. Могат ли да се обжалват законите на физиката след тези дълбоки проучвания, които сте направили? Могат. Да, могат. Разбира се, могат. Физиката непрекъснато се изменя. Даже сега, вчера, учените откриха пета сила в Вселената, която на нас не са известни само 4. Електромагнетизъм, гравитация, силно и слабо ядрено взаимодействие. Вчера се твърди, че са намерили пета такава. И това беше до някъде един вид добра и лоша новина, защото тази новина пък може да се окаже, че всъщност изобщо цялата парадигма на физиката може да се промени. Всички закони на физиката могат да се видоизменят. И изобщо целият този дългогодишен труд на физиците може да отиде просто по дяволите. Но за сега не се знае точно със сигурност дали това е пета сила или е просто някаква нещо, което все още така не може да разберем със сигурност. А кои са важните въпроси, на които отговаря физиката поне до този момент? Важните въпроси, на които отговаря физиката, са много. Списъкът е дълъг, разбира се. Важни въпроси, например, какво е гравитацията, какво е времето. Едни много елементарни въпроси, детски въпроси, които са вълнували физиците от дълги времена. И с креативния творчески дух на човека, ние сме да си отговорили на тези въпроси. Продължаваме да откриваме нови и нови неща. Въпроси, други, на които физиката си е отговаряла, е съответно какво е Вселената. Едни въпроси, които ни карат наистина дълбоко да се запитаме за нашето, изобщо за нашето битуване, за нашето съществуване като човешка цивилизация изобщо. Така че това е много... Въпросите са наистина дълги и наистина не знам откъде да започна. Те са просто... Той е цял океан. Науката е цял океан. Просто това е... Но най-важните въпроси, разбира се, кои сме ние, на къде отиваме, откъде сме дошли. Тези въпроси физиката се опитва всеки ден да си отговори на тях. Откъде сме дошли и на къде отиваме, къде е всъщност, къде ще бъде животът? Тук, на Земята или може би в космоса? Какво смятате? Според прогнози на Стивън Хокинг, следващите 100 години, ако не предприемем нещо, да напуснем нашата планета и да колонизираме други планети, може да изчезнем като вид. И това е много страшно. За сега не виждам за следващите 50 години дали изобщо ще отидем някъде, защото, например, условията на Марс са толкова сурови, че ако, примерно, човек отиде да живее на Еверест, на върха на Еверест, за 2 дни ще му е много по-добре. Той е райска градина в сравнение с това, ако отидем да живеем на Марс. Просто там условията са толкова сурови. И даже икономически не е целесъобразно. Просто трябва всички страни по света да обединят усилията си, за да можем да колонизираме една най-близка планета като Марс, да не говорим за по-далечни планети, които понякога ученици се насочват и към Сириус
която е най-близката звезда, на 8 светлинни години. Т.е. на светлината е нужно 8 години, за да достигне само до тази звезда. Така че, но за сега човечеството, както казвате във филма Interstellar, нашият вид се е появил на Земята, но ние трябва да я напуснем някой ден. Не можем да стоим вечно тук, защото рано или късно условията на живота няма да са благоприятни. И това е доста страшничко, но благодарение на малцина, които се опитват наистина да движат този свят, аз вярвам, че рано или късно някой ден ще успеем. Едва ли всички тези усилия са били напразно. Интересът ви е не само в областта на физиката, и философията, историята също. Всъщност, да. Каква е връзката между физиката и философията? О, тя е огромна. Значи, то там тръгва. Философията, това е... Значи, гръцкият народ е бил съзерцателен народ. Нали, гръка гледа, нали, наблюдава някакви процеси и философства. Нали? Докато вече, ако тръгнем от делата на Нютон, на Галилей, тогава те започват да правят експерименти и да гледат, нали, съответно, дали експериментът ще отговаря на абстрактния модел на теорията. Което е невероятно, защото това е просто признак за човешкия ум. Изобщо, може ли животно или някое друго животно на планетата да каца на Луната, да прати летателен апарат до Плутон. Това само човека може да го направи. Но философията, тя се превежда буквално любов към мъдростта, любов към разбирането. Значи Карл Сеган мисля, че беше казал някога, че разбирането е форма на екстаз. Т.е. това да разбираш ти изобщо всичките процеси, които се случват около тебе, за да ти дадат някаква представа кой си ти всъщност и защо си дошъл тук на тази, защо си се родил изобщо, каква задача имаш на тази планета, какво трябва да направиш. За съжаление, така, науката много започна да се развива, технологиите много започнаха да напредват, значи ние живеем в 6-та научно-техническа революция и все повече и повече технологиите навлизат в нашия всекидневен живот, но все по-стават малко хората, които реално разбират от наука, от технологии. Сякаш човечеството се опитва да отдели хората от това да разбират те науката и за мен това е доста тъжно. И наистина, колкото повече хора се докоснат до идеята, че това са изключително важни неща, толкова по-добре. Просто пропорцията е такава. Върху какви проекти работите и в много центрове сте били? Всъщност, къде ви е харесало най-много и къде сте се научили най-много всъщност? Миналото лято бях на международно обучение в Кембридж. За жалост, то не се проведе присъствено, беше онлайн. Но такива са били условията, да. Такива бяха условията заради пандемията, да. Но там аз се научих на много неща. Моят ментор се казваше Сол Джонс. Той е професор в Кембридж. Той ми беше мой ментор, нали? И той съответно ме научи на много качества, които са необходими, примерно, при изучаването на такава сложна наука, като физиката. Съответно ме научи как да разработвам проект. Съответно, програмата продължи 2 седмици и аз трябваше в рамките на 2 седмици да разработя проект на тема ентропия, термодинамика, бъдещето на Вселената. Разбира се, темата си избираме, съответно, всеки индивидуално се избира. И в рамките на тези 2 седмици той всеки ден ме насочваше, показваше ми грешките, което е много важно. И от него научих също, че понякога доста хиперболизиран, когато говоря. И това, съответно каза, че това не е проблем, но при физиката е повече, нали, съответно повече, как да кажа, там трябва да се борави повече с уравнения и по-малко с поезия, нали, по-малко с философия, въпреки че нещата според мен са свързани. Но наистина научих много неща. Той просто ме научи на... той беше не мой ментор, не мой приятел. Аз запознах с него просто като един приятел, като разговаряхме на теми, които са ни интересни, физиката, изобщо Вселената, как се развива. Той ми отключи съзнанието за съвсем нови теории, които аз изобщо даже не подразбирах, че съществуват. Аз лично, да. Бил съм също и на отворените врати в ЦЕРН. Там се докоснах до големите колайдери, където се ускоряват частици до почти над светлина скорост. Там стават изключителни фокуси. В 12-ти клас сте сега, предстои ви завършване. Оттам нататък, на къде? За сега съм се насочил към Цюрих.
в ЕТХ Цюрих университета, който е завършил Айнщайн, Шрёдингер или светила в физиката. Насочил съм се към този университет главно. Също така съм прият в топ университети в Англия, но Англия някак си не ми допада особено, тъй като там и особено промените за Брекзит, моето семейство така няма възможностите да следвам в Англия изобщо, но и главно съм се насочил към Цюрих, общо взето, да следвам физика там. Но и главната ми цел е физика и математика, защото аз просто искам в тази сфера. Физиката за мен е страст, това за мен е, това е животът ми. Аз от малък съм си казал, че това е моята мисия и това искам, в тази сфера искам да се развивам. И дай Боже да правя открития в бъдеще. Дай Боже, пожелаваме ви го наистина успехи и се надявам отново да бъдете наш гост с тези постижения, които ще направите и в бъдеще. Успех ви пожелавам. Благодаря много. Продължаваме с още една любопитна и доста интересна тема. Много болести имат имена, но рядко се замисляме, чии точно са тези имена и как са стигнали до учебниците по медицина. Една наскоро излязла книга дава отговорите, поне в областта на бъбречните болести. Нефрологът доцент Добрин Паскалев, познат и като поет, и като автор на учебници, сега е събрал 53 епонима в новата си книга за имената на тези, които познаваме от различните болести. От книгата ще научим на кого е кръстена познатата ни Ешерихия коли, има ли бъбречна болест, срещана само на Балканите, кой професор е запомнен заради крака си и дали всички обезсмъртени в медицинските учебници са били доволни от това. Представяме ви доцент Паскалев и книгата му «Името е знак» епоними в нефрологията. Епонимите са навсякъде край нас, казва доцент Паскалев. В Европа и двете Америки буквално живеем върху епоними, след като една финикийска принцеса и един мореплавател са дали имената си на континентите. В медицината има над 8000 имена на болести, състояния и анатомични части, наречени на своите откриватели. Преди всичко носят имената на лекари, на учени, на хора, които са оставили имената си те в анатомията, в медицината. По-рядко името идва от известни първи пациенти, Ахилесовото сухожилие, например. Епониме е Ешерихия коли, безапелационен знак, че водата е замърсена. Всъщност, австрийският педиатър Теодор Ешерих нарича открития от него организъм Bacterius communis coli. Чак след неговата смърт, през 30-те години, двама автори, които пишат учебник, дават наименованието Ешерихия коли, т.е. на името на Ешерих. Повечето обезсмъртени по този начин са били почетени години след смъртта им. Други са успели да видят името си в учебниците, но не винаги са били доволни от това, като американеца Ернест Гудпашчър. Ще го спомена заради това, че сега се намираме горе-долу в онова положение, което е било преди около 100 години, когато другият, тъй наречен испански грип, върлува в Европа, в Америка. И той е човека, който през 19-та година описва двама пациенти, за съжаление вече починали, и той описва тежките промени както в белия дроб, така и в бъбреците. Това е вече известен за доста медици синдром на Гудпашчър. И когато след години, това е някъде през 50-те, 60-те години, австралийски лекари казват синдром на Гудпашчър, той не е бил съгласен. Епонимите са свързани не само с хора. Доктор Йото Танчев открива разновидност, наречена първо врачанска, по-късно балканска нефропатия, защото не се среща никъде другаде. Пълна с любопитни подробности за кого е всъщност тази книга. Има медицински понятия, защото в крайна сметка има някакъв болест, има някакъв анатомичен обект, безспорно, но акцента тук е върху как е възникнал този епоним и кои са хората, които стоят зад него. Мисля, че може да се чете от всеки един, защото в крайна сметка това такъв беше стремежа, някъде където има специфични медицински понятия, те да бъдат обяснени. И от друга страна всеки би могъл да разгърне и да прочете историята на
живота на учени, които са преминавали през една или друга пречка, през една или друга заблуда и достигат до това свое откритие, да кажем, и по-късно оценено остава с техните имена в книгата или в историята на медицината. Най-интересното, което за мен беше, че всички тези хора, да не кажа, но една голяма част от тях се занимават с много неща. Те не само са добри лекари, учени, за тях е интересно и те се занимават с музика, те се занимават с литература, те се занимават с философия и почти целият им живот така преминава в една или друга посока, където мисля, че навсякъде са били успешни. Дори ето сега ще спомена името на Кусмал, голям известен лекар, с много така неща известен, който със свой приятел започват да пишат макар и пародии на съвременни техни поетични издания и създават стила Бидермайер в немскоязичния свят. Списъкът с лекари, посегнали към перото, е дълъг и впечатляващ. Изненадваща ли е симбиозата между двете професии? Ние сме, искам да кажа, медиците и медицината сме близко и до философията, и до психологията. Ако щете, ето сега, връщайки се назад към наши колеги назад във времето и към историята сме обърнати и така, граничайки с много хуманитарни специалности, вероятно и това дава отражение върху определените писатели, които са и лекари. Так съм Арсет Мулан, който си е наистина лекар, казва, че един начинаещ писател май трябва да бъде най-напред лекар, да види всичко това, което само лекаря може да види, а то там всичко се вижда. И началото, и края на живота, и страданието, и болката, и надеждата, и отчаянието. И когато вече всички тези работи си ги видял и преживял, тогава, пак според него, трябва да започне един човек да пише. В личния списък на Добрин Паскалев са Арчибалд Кронин и Михаил Булгаков, Валери Петров, Димитър Димов и Фридрих Шилер. Един човек, който е подготвен за лекар в продължение на 5-6 години, е просто така се случва, че той е поема по пътя на писателския труд, на поезията, но той е писал и исторически трудове. Но пък има и докторат, писан на латински. Та мисълта ми ето, че именно неговият текст на Одата на радостта е днеска и текста на химна на Европа. Пишещият лекар Добрин Паскалев смята, че медицината е необходимост, но не би нарекал литературата лукс, защото думите също могат да лекуват. Имат място. Не казвам, че те могат да заменят, примерно, антибиотика, че могат да заменят хирургичния нож, когато той е необходим. Обаче те могат и да лекуват, повдигайки духа, укрепвайки човек духовно, давайки му кураж, че може да премине през страданието, през това, което му се е случило. Така че аз мисля, че има място словото, както е казал там от преди 10 века един арабски лекар, болката, страданието, т.е. войната с болката и страданието са единствената оправдана война на света. Всичко друго води само до унищожение. А литературата да е лукс, не бих казал, в наше време не би трябвало да е лукс, доколкото поне за мен и както за много хора, които познавам, тя е и душевна или по-скоро духовна необходимост. Словото има своя сила. Започнахме предаването с прогнозите на топ-инфлуенсъра Елица Крумова. Ще завършим с едно доказателство, че част от това, което тя прогнозира, вече е край нас. Каним ви на разходка в виртуалната реалност. Лаборатория на 17-годишния варненски ученик Георги Николов впечатлява с технологичните си решения. Макар да се намира в обикновено мазе, лабораторията му може да произведе почти всичко на 3D принтер или да ни пренесе във всички виртуални светове, които можем да си представим.
Не сте объркали канала. Все още гледате БНТ 2. Това беше холограмата, която Георги Николов изработи в лабораторията си. Той разказва повече за това, с какво се занимава. Преди много време просто гледах в интернет за виртуални реалности и беше ми удивително как можеш да си вътре в даден виртуален свят. Например, аз съм правил много архитектури на сгради, скулптурирам ги с ръцете си и после ги изкарвам от програмата, вкарвам ги в друга програма, която ги 3D печата и машината за 3D принтер ги прави. По този начин Георги създава свой град, който днес е само мечта, но някой ден може да стане и реалност. Достатъчен е 3D принтер и много въображение. Могат да се получат всякакви фигури. Изтеглих снимката, я вкарах в 3D програмата. Ето, и я направих да е ето толкова дебела, като удебелих го и после го вкарах в тази специална програма. Какво прави тази програма? Самият 3D обект я разделя в момента в този случай на 77 различни тънки листчета пластмаса. И какво прави принтера? Принтира едно тънко листче, което е, наричаме, първия слой. Ето това. След това, върху това, принтира горното листче пластмаса и така, докато не се получи 3D обект. В случая, нали, логото на БНТ. Разбира се, виртуалната реалност е едно от най-големите изкушения за обикновения посетител в малката лаборатория на Георги Николов. Слагаш специалните очила и се озоваваш на съвсем различно място. Много яко. Представиш какво? Яко е много. Така, сега това, което трябва да направиш, е да стъпиш извън дъската. Малко настрани. Добре. Така. Това вероятно ще изпитат много от нас, ако се движат по тънка дъска на 80-тия етаж на Левостъргач. За хората, които не са пробвали виртуална реалност, е доста плашещо. А ние попитахме Георги, къде му е по-интересно, в виртуалния или в реалния свят? На мен със сигурност този свят ми е по-интересен. Геймър означава човек, който играе видеоигри много. Аз по ирония човек, който това моя работа да се занимава с видеоигри, аз самия не играя в свободното си време на видеоигри, което е доста иронично. Видеоиграта не е по-различна от шах и всяка друга настолна и каквато и да е вид игра, футбол. Просто това, че използваш пластмасова мишка и клавиатура, за да се забавляваш и да караш мозъка ти да прави нещо, не означава, че е вредно. Заниманията на Георги не могат да се приемат с ирония. Все пак на 17 години той е достатъчно любопитен, за да се занимава с наука и дори да има собствена лаборатория. Така завършва предаването Знание БГ от Варна. От екипа ни хубав ден!